В началото на есенния сезон, защо цените на някои от основните хранителни продукти тръгнаха нагоре? По-скъпи ли ще са лютеницата, компотите, зимнината? Проверяваме сега заедно с Благой Бекриев. Благо, здравей! Добър ден, започвам първо с данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. С около 20% е скочила цената на захарта, има увеличение и при цената на брашното, скок има и при цената на ориза с около 10-15%. Ние се намираме на най-голямата борса за плодове и зеленчуци в България. До мен сега е изпълнителният директор Илия Гатев. Здравейте! По-голям процент от семейния бюджет ще трябва да заделят тази година домакинствата, които са решили да затварят компоти, зимнина, лютеница да преготвят, да пекат чушки. Защо? Да, наистина е така. Тук на традиционните плодове и зеленчуци, които се предлагат на нашето тържище, цените са с около 30-40-50 стотинки по-високи от миналата година. А при корнишоните, например, цената достига до лев повече на килограм. Това се дължи основно за тази година специално на климата, който не беше благосклонен към нашата продукция на открито, и затова съответно цените са по-високи. Означава ли това, че сега домакинствата ще трябва да заделят повече средства за набавянето на основните суровини, с които да приготвят зимнината? Да, разбира се. По-високи са цените. Например, и при доматите, и при краставиците с около 40-50 стотинки са по-високи цените. При пипера също. И, както казах, при корничоните е най-висока цената. Но при гроздето също, сега в момента е активен гроздобер на десертно грозде. Цените са с около 50-60 стотинки по-високи. Гроздето се търгува около цена 2,50 и нагоре, в зависимост от сорта. Винените сортове също ли са поскъпнали? Означава ли това, че тази година ще пием по-скъпо вино и ракия? Предполагам, че и при винените сортове ще има по-висока цена в сравнение с миналата година, но все още гроздобера на виненото не е започнал, така че ти първо предстои да видим. Увеличението на цените само на климатичните особености ли се дължат, или има и други фактори, които влияят при ценообразуването? Не, има и други фактори, разбира се. Вижда се от цените, които имаме, че и при вноса има леко завишаване на цените, но не толкова, колкото е българската продукция. Българската продукция обикновено е с малко по-високи цени. Също така, всеобщата инфлация няма как да не се отрази и на производителите и вносителите на плодове и зеленчуци. Говориме за горива, за торове, за препарати и въобще всичко, което се дига, се отразява на производствените разходи. Намираме се обаче сега в сезона на най-масовото производство на българска земеделска продукция. Повече продукция ли тази година има произведена, или количествата са по-малко и това също рефлектира на пазара? Значи за тази продукция на открито, която се произвежда, като примерно консервния домат, като корнишона, като патладжана, ще има по-малко продукция и съответно има вероятност цените и да пораснат до края на месеца. И ако трябва да направим един паралел и сравнение с цените сега и тези, които са били миналата година в същия сезон, с колко можете да кажете е повишението? Ами, може би около 30%. 30-40% има, на някои достига, повишаването на цената. Както казах, по около 40-50 стотинки има разлика нагоре. На финала, само българска ли е продукцията, която се предлага тук, или вноса доминира? Вноса винаги е доминирал, особено при плодовете, така че нашата продукция не е достатъчно, за да задоволи пазара. Предимно откъде се внася в момента? И какво? Предимно от Турция, следвано от Гърция. Ами всички традиционни плодове и зеленчуци, които ги предлагаме тук, ги има и вносни. И лютеницата тази година ли ще бъде с турски и гръцки домати? Ами вече смятам, че има достатъчно българска продукция, така че за момента няма да опрем до тях за лютеницата специално, защото си имаме традиционни сортове и традиционни
нали, начини на приготовление на лютеницата, така че лютеницата със сигурност ще бъде българска. Вече оттам нататък. Със сигурност ще бъде по-вкусна, но и със сигурност ще бъде и по-скъпа. Както чухте, с 30% е общото поскъпване на зеленчуците и плодовете само за една година. Дължи се не само на климатичните особености, но и на други фактори, като горивата, по-малко производство от тази година. Това са фактори, които влияят върху цените, така че домакинствата, които традиционно си приготвят зимнина, трябва да заделят и по-голям процент от семейния бюджет за закупуването на тези стоки и продукти. Благо, много ти благодаря. С 30% по-скъпа, обаче поне с 50% по-вкусна, така че слагайте бурганите, за може да е наистина по-вкусно това, което ще